след празнична стрелба. Здравейте, приятели, отново. Днес стрелбата ни е от 14-15 метра. Мишенката ни е 3D патенце. Ето там се вижда. Е там. Лъка ни е Sage Sonic. Демонстрация. Много лошо губих патето с 2 стрели. Не мога да си доизхарча стрелите. Да покажа демонстрацията. Просто Саника е невероятен. Ще демонстрирам. Ето. Патето е пронизано с 2 стрели. Ето така, вижда се. Предполагам. И 2 стрели. В патето. Едната е много кофти. Минава през него. Така ще демонстрирам ето така. Да се види. 2 стрели са в патето. От 5 стрели 2 са в патето. Просто невероятна стрелба с Sage Sonic. Благодаря, приятели. И приятен ден на всички.